Dovevo essere qua, non c'è da toccare il cipugnano. Ne vanno, ne riusciamo a cantare? Pe modă de cucă, mă, că ne ducem la cantare de semeri, mă. Ne-am recolat pe zemăști. Ne-am, adiane, ne-am. Am asintit tram, ne că povi vidi listuvete. Ne, listuvete nește tram, ia cu cantare prostă tam. Bobi Nef îi bește. Bobi Nef, ama. Ce, bă, Donchef? Toi că tu ne ducem la cantare, ne sme măcar, măcar. E, tu că nu ce ne se fie vreme cantare. Ne sme dai spect. Se și spect. Tu cazi că ne-am adicraie. Той е задръскан, обаче се е плавил. Ела с мен, когато си това е толкова лев, значи и това, че няма да играе на форс. Ей, какво? Това, че няма да играе. Сигурен ли си? Еми, така каза. Доста е удобно. Не вежаш нищо. Като старата бъде. Ентра пак си работи, да? Ентра в пейс, вече ли? Значи, момчето е тук, той и треньора... Не, дошъл на кантар. Или той ни каза, че няма да играе. Не, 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 няма такова нещо. Той влезна и каза, че няма да играе. Децата казаха, че няма да играе. 25-ти клуб, 225-ти ще не казва. Той не излъзва. Един са ще игра. Просто се на нещата. А не, добре, друго. А не, бе, верно каза, че няма да играе. Ти я помниш ли, бе? Аз спомна, ама ти си отбелезнал нещо. Аз го списах. Аз мисля, че няма да играеш, но той така каза. Да, брат, лъжите, ма. Ам вкарим една пресикса, бе. Той се е мерил, бе. Те роди са го направили. Защото да си влиза в категорията. Е, мога да се хванаме на бас. Това са на ония глупостите, той е такъв. На него,